Вече е господин Найден Зеленогорски. Добър ден, добре дошли. Здравейте. Отдавна не сме се виждали. Да. Радвам се, че сте в днешното издание на предаването. Само да кажа на нашите зрители, че вие сте председател на гражданското сдружение ДЕН. Да. Какво става, господин Зеленогорски, като че ли всички партии тръгнаха така вкупом към пресрочни избори? Ами, за съжаление, вие това мнозинство... Вие бяхте в политиката дълго време и продължавате да сте... Да, за съжаление, в последната година, а и сега това мнозинство и това правителство попаднаха сред редица кризи. Да. В смисъл, след правителството на Костов не е имало друга такава тежка и сериозна криза, включвайки пандемията и войната в Украина и проблемите с цените на енергоносителите, с инфлацията, внесена отвън. И бих казал, че за тези 5-6 месеца, в тези доста тежки кризи, правителството се справя доста добре. Разбира се, всичко е въпрос на гледна точка, но моето лично становище е, че бяха така достигнати едни добри финансови показатели по отношение на държавата. Ето последното, което можем да кажем ясно е, че външният дълг на държавата е намалял с 2 милиарда лева, защото сега бяха направени едни плащания от около 2,5%. Индустрията има един сериозен растеж и в тази вихреща се криза от изключително значение да се направи актуализацията на бюджета, защото там са заложени доста антикризисни мерки и по отношение на пенсионерите и на младите семейства и по отношение така, на въпреки, че той беше приет на първо четене, цялата рамка на бюджета, целият бюджет, големия беше приет, не се знае какво ще стане между двете четене и на гласуването вече на окончателния вариант. Ами аз съм убеден, че всъщност той беше приет на първо четене, за да не е необходимо колегите от ГЕРБ, от ДПС, от Възраждане да се обясняват пред избирателите. Да. И от ИТН, разбира се. Защото никой не би искал пенсионерите да им задават трудни и тежки въпроси, младите, бизнеса. Въпреки всичко те ги задават. Но това гласуване мина. Да. Да, мина, но според мен стратегията на ГЕРБ, на ДПС, на ИТН и на Възраждане да внесат множество предложения между първо и второ четене, които предложения до голяма степен да блокират предложеното от правителството и да не дадат възможност да се осъществят ангажиментите и антикризисната програма на правителството в пълната цялост. Така че историята с бюджета де-факто предстои, защото първото гласуване е гласуване по принцип, да. Но то ще бъде съпроводено вероятно от десетки и стотици взаимно отричащи се предложения и в края на краищата, когато приключи гласуването на второ четене, тогава ще стане ясно кои неща са минали и кои са останали. Идеята на част от колегите, наричам колеги чисто като експертно становище, да се гласува само бюджета на НОИ и на здравноосигурителната каса, пък да не се гласува консолидирания бюджет е просто един праг в очите на избирателите и на хората, защото няма как да се гласуват малките бюджети, да не мине големия бюджет, защото в края на краищата трябва да са разчетени и разходите, трябва да са разчетени и приходите. В този смисъл силно се надявам, че ще надделее мъдростта няма да хвърлиме хората и главно тези с тежки социални проблеми, главно обаче, хората от трета възраст. Дали това може да се случи, господин Зеленогорски, след като вече в рамките на малък период от време се случват доста нелицеприятни за окото неща в българския парламент? Ето днес пак неприлични реплики, бутане, напрежение. С това започна парламентарния ден. Разправи, прекратяване на заседания. Може ли един такъв парламент с подобни действия да реши проблемите на държавата? Очевидно е, че това мнозинство и това управление и това правителство нямаха и един спокоен ден. Обикновено се дава 100 дни толеранс в ситуацията, в която се намираме в момента.
И поради кризите, за които говорихме, и поради яростното опозиционерстване на ГЕРБ, ДПС, Възраждане, а вече и на ИТН, ситуацията е коренно различна. Всъщност голямото нещо, което остава след свалянето на председателя на парламента Никола Минчев, всички казват, той е много добър, той е свясно момче, честен, добър професионалист, а защо гласувате срещу него, не е ясно. Всъщност стана така, че макар и всички да казват няма коалиция, няма коалиция, в един момент ГЕРБ, ДПС, Възраждане и партията на Слави Трифонов се събраха на едно място и очевидно това беше така репетицията преди вота на недоверие във вторник, както разбирам, ще бъде извънредното заседание. Може ли да се стигне според вас до разпад на Има такъв народ като партия? Първото, което искам да кажа е, че Възраждане и ДПС дължат много отговори на своите избиратели. Да. Защо Възраждане и ДПС, които уж са взаимно отричащи се политически формации и са на двата полюса на политическото пространство, гласуваха заедно и влязоха в една негласна коалиция? Защо ИТН гласува с ГЕРБ и с ДПС и с Възраждане при положение, че се смяташе, че партията на Слави е една от партиите, получили подкрепата на протеста, нали така? Да. И това са въпроси, на които трябва да дадат отговори. Според мен хората вече са наясно кой и за какво се бори. Ето, преди малко научихме, че партии в Русе и Пловдив, структурите на Има такъв народ, се отказват от партията. Сега, това аз са новини, не бих могъл да познавам нещата на партията ИТН в детайли, но на практика в Плевен, нали, Радостин Василев беше водач на листата в Плевен. Той беше основният двигател на партията в Плевен. Един от депутатите напусна. Другата дама началото е имала намерение да напусне, после се отказа. Очевидно е, че в Има такъв народ вървят големи вътрешни прения и моето лично усещане е, че освен тези пет и днес още един шест, вероятно и други народни представители сериозно обмислят как да гласуват на вота на недоверие, защото вижте, естествено е, че всички народни представители биват избирани в пропорционални листи. Естествено е, че те са подредени в тези листи от конкретни партии, а тези партии си имат лидери. Но в края на краищата, когато един народен представител се заклева в парламента и в Конституцията, там е написано, че ти гласуваш там в името на народа. На народа и съвестта ти е определяща за това какво гласуване ще предприемеш. Не е ли крайно? Не шефа на твоята партия или партийното ядро, което взема решенията. В този смисъл аз съм дълбоко убеден, че съвестта не само на част от депутатите в ИТН, а вероятно и в други партии, ще проговори и няма да хвърлят България в бедствието, наречено четвърти избори за 13-14 месеца. Не трябва ли според вас вече да се променят и някои закони, някои правилници на парламента? Това номадство да спре веднъж завинаги. Защото то играе много негативна роля в дадени моменти. Ето сега, например. Вижте, ние принципно в правилника не се позволява да се създаде нова група. Те напусналите са независими. Но ние имаме сериозен проблем с това защо влизаш от една политическа сила, а после можеш гласуваш да гласуваш нещо, което не е съгласувано с ръководството. И ще ви дам един пример с консервативната партия в Великобритания. Никой не се съмнява в демократичността на Великобритания, в правилата, в процедурите, всичко останало. Извинете, буквално преди дни министър-председателя щеше да бъде свален от 154 депутата от собствената си политическа сила. Но това не се смята за предателство. Тези хора са гласували по съвест, те смятат, че това е полезно за държавата и никой не ги атакува. Значи в България нещата са поставени по друг начин. Ако, примерно, излиза един народен представител и казва моята съвест,
И моето кредо са да работя за България. Аз няма да подкрепя решение, което на практика бламира всичко, което сме обещали. Партията ИТН в известна степен получи доверието и на хората от протестиращите. Нали така? Много. А те протестираха срещу кого? Срещу ГЕРБ, срещу ДПС. И изведнъж ние сваляме председател на парламента, ще свалим правителството. Защо? А какво следва после? Хвърляме България в едно бедствие. В тази изключително тежка ситуация има война на 250 км от България. Според вас логичният изход какъв е? Нови избори или преформатиране на коалицията? Аз лично се надявам да надделее мъдростта, да има още народни представители от различни политически сили, в които съвестта да проговори и това правителство да продължи да функционира поне до следващите местни избори. А защото, възможно ли е? Ами, не знам. Честно казано, аз съм си изградил една интуиция за тия 32 години занимания с политиката. Този път ми се струва, че няма да се повтори 92-а година. И този път ми се струва, че в повече хора ще проговори разума и държавата няма да бъде хвърлена в едни нови избори. Между другото, съм много силно така изненадан, приятно изненадан от тази гражданска енергия. Говоря за снощните протести. Да. Те не бяха организирани от никоя политическа сила. Хората се самоорганизираха подобно на самоорганизацията по отношение на войната, когато стана една голяма вечер. Тук биха ви оборили. Много хора ще започнат да спорят с вас, че това е организирано, че това не, са държавни не е служители. Да, както се появиха вече тези... Изобщо не е организирано. Да. Даже ние помежду си хора, които сме активно в тези процеси, оставахме леко изненадани и дори не успяхме да се включим. Тоест тази самоорганизация гражданска, очевидно изненада и ГЕРБ, и ДПС, и Възраждане, и ИТН. И понеже знам, че вече в сряда ще има голям протест, то не е протест, а подкрепа за правителството. Защото във вторник ще се обсъжда вота. Да, аз съм убеден, че тая силна гражданска енергия и снощи... Ама тя едва ли ще помогне в ситуацията? Ми ще накара много хора да премислят къде се намират в политическото пространство, какво са обещавали на избирателите, какво са обещавали на протестиращите и какво се случва в момента. Даже имам чувството, че част от тези колеги, които на практика предадоха това правителство, започнаха доста да преосмислят поведението си. Заговори се, че ако не били толкова рязки хората от правителството, е имало възможност да се мисли за ново правителство в този формат и това бяха лидери на ИТН. Времеви хоризонт, програмно правителство и така нататък. Но има нещо друго. Няма ли вие бяхте дълги години в парламента и в политическия живот? В тази конфигурация на парламента в момента, няма ли да е много трудно всеки път да се събира мнозинство по определени проблеми? Финанси, здравеопазване и така нататък. Вие виждате, че много са разнопосочни. Вижте, да, разнопосочни са и тази управляваща коалиция, която сега е на път да мине през голямо изпитание. В нея имаше де-факто една дясна, една лява партия, една центристка партия и една популистка партия, каквато за мен е партията на ИТН. Очевидно е, че там, където няма здрава идеология, която да държи така да се каже коалицията, там се появяват проблеми. И всъщност за мен главният проблем на тази коалиция беше липсата на такава идеологическа нишка, която да свързва политическите субекти. Защото борбата с корупцията, да. Борбата за съдебна реформа и за ефективно съдопроизводство, да. Борбата за силна местна власт, която се изповядва от доста от тези политически сили в управлението, да, но това минаваше също през промени в Конституцията. Но когато има и идеологическа база, тогава нещата са много по-различни и са много по-лесни. Все пак аз бях народен представител през 97-ма за пръв път.
Ами ние имахме самостоятелно мнозинство на, на СДС, но въпреки това подписахме, за да го има ОДС и да има 137 народни представители. Да. Тези 137 народни представители не бяха просто едно мнозинство, а те бяха абсолютно наясно на къде сме тръгнали и къде искаме да заведем България, което означава, че се подчинявахме на чисто идеологически и политически принципи, които държаха коалицията здрава. Ето това липсваше в момента и за съжаление това доведе до тези сериозни проблеми. Така е, но сега ни предстоят доста месеци, в които трябва да се извършат сериозни промени. Защото тази власт дойде като управление с обещанието веднага да започне борба с корупцията и други така незаконно извършени неща. Но като че ли до този момент няма нищо? Е това, което се постигна все пак е, че с законопроект специален на практика беше сложен край на специализираното правосъдие, така наречени. Ние специализираме. Сега започва спора за компи. Прокуратура, за съжаление, колегите, като не успяха да блокират този процес, внесоха в Конституционния съд искане да бъде обсъдена темата със специализираното правосъдие. По отношение на борбата с корупцията, това, което чух от министър-председателя, е, че за съжаление колегите от ИТН през цялото време са блокирали процесите. А очевидно е, че промените в антикорупционната комисия трябва да се случат, трябва да продължи битката за овладяване на държавата. Видяхте какво стана с този така наречен златен гьол, от който оказва се някаква фирма, печели по 36 милиона годишно. Извинете, за 10 години това са 360 милиона. И всъщност главният проблем там е, че освен всичко останало, когато се отварят камионите, няма никой от митницата. Аз и вие можем ли да докажем какво е имало в този камион, какво е извадено от него и какво после е минало на обмитяване? Очевидно е, че има доста такива местенца златни, за които и цялото задкулисие се е грижало нищо да не се пипа там, да има чадъри. И в момента, в който правителството пипна там, започнаха големите проблеми. За мен това е не само битка на сенчестата политическа и икономическа класа в България, но и в известна степен... Абревиатурата вашата е за достоинството на един народ, ако я разшифроваме. Аз искам да чуя вашето мнение по въпроса за Република Северна Македония. И знаете ли защо? Защото днес еврокомисарът по разширяването, преди броени минути господин Вархей, е заявил в Брюксел, че преговорите за свалянето на българското вето върху Северна Македония са в задънена улица. Ами, вижте, аз си позволя един личен елемент в цялата тази история. Този личен елемент е, че първо моя прадядо е бил на война от 1912 до 1919 година. 7 години. Да. И за радост той се е върнал жив, защото много прадеди и прапрадеди не се върнаха живи от тия войни, които войни в огромната си част бяха подчинени на битката и за Македония. Да. Нали така? Така е. В този смисъл аз имам право на мнение. Не само господин Костадинов, не само господин Каракачанов, а и аз. Разбира се. Аз имам право на мнение като кмет, който беше побратимен с град Битоля. И съм имал множество посещения в Битоля и на кмета на Битоля в Плевен. После се побратимихме с Кавадарци. Видяхме, че на ниво кметове, на ниво обикновени хора, на ниво бизнес, на ниво културни връзки, на ниво общи проекти, като ние държава, страна член на Европейския съюз и те като кандидат член, всичко ни е вървяло по вода, както се казва. В един момент обаче се намесва така наречената голяма политика и тогава започват големите бъркотии. Според мен главният проблем е, че за съжаление правителството в Македония не иска да извърви своята част от пътя. Бих казал, че българските правителства и българското общество извървяха една значителна част от пътя.
от времето на Желев, когато да. Си спомням като днес как обсъждахме дали да признаем Македония, минавайки през времето, в което им подарявахме оръжие, нали така? През времето, в което Иван Костов подписа първия документ и в последствие договора, подписан от министър-председателя Борисов, за съжаление, те не изпълняват ангажиментите, които са подписали и които трябва да се изпълняват спрямо България. Защото в края на краищата, и се върна пак в началото, аз и моето семейство имаме право, след като моя прадядо 7 години се е бил там на война, да искаме минимално уважение, нали така? Да искаме в учебниците да бъдат изтрити всички обиди спрямо България, да искаме българите да бъдат уважавани като животворен народ, нали така се нарича, в Конституцията на Македония, така че да би било много добре колегите да изпълнят своята част от отговорността. Иначе искаме. Много да. Малко време имаме. Исках да поговорим малко и за онази част от бюджета, но ще ви поканя специално. Нека да гласуват. Ами нека да мине и ще поговорим, но с едно изречение на финала. Да, особено за частта за общините, защото се очакват промени и там има идеи да се окрупняват и така нататък. И се окрупняват общини, имаше и други идеи, но специално за Македония само още едно изречение. Да. Моето лично мнение и на нашето гражданско сдружение ДЕН, че всъщност голямата болка Македония и нашия голям идеал Македония може да бъде решен единствено в общото ни сътрудничество в Европейския съюз и в НАТО. Те вече са членове на НАТО. Бих се надявал скоро да извървят пътя, да станат и членове на Европейския съюз, да няма граници и да работим заедно. Не ви ли се струва, че ние, ако искахме много да пречим, трябваше най-напред да попречим за приемането им в НАТО? Разбира се. В този смисъл аз не мисля, че България пречи. Просто те трябва да извървят своята част от пътя. А че има опити на Сърбия и на Кремъл да пречат, те са ясни. Да. Особено в тази ситуация. В тази политическа ситуация, война и в тези геополитически сблъсъци, някак си и те могат да пострадат, а и ние. Да се надяваме, че ще има по-добри дни за България. Благодаря ви. Ще ви поканя последващата седмица, за да продължим разговора за това, което ще бъде прието като бюджет. По-скоро като корекция на бюджета, на бюджета, който е прият. Може ли да се стигне до трета актуализация тази година? Не мога да кажа. Ако знам кога ще свърши войната, ще ви отговоря. Добре. За съжаление, войната диктува тези процеси в тази част от Европа. Казва, че много скоро ще свърши войната. Така да се надяваме. Всички се надяваме тези жертви да бъде сложен край вече. Благодаря ви, господин Зеленогорски. Сега е време за реклама.